Здравейте, в днескашното видео ще говоря важен ли е видеомонтажа, какво е видеомонтажа и според мен какво е един огромен мит в момента, който изобщо се проповядва. Много често чувам няма хубави видеомонтажисти, от друга страна пък чувам човек за кой да монтирам. За кой да монтирам? То няма за кой да монтирам. Истината е, че монтажа е само една част, която хората търсят и реално искат да постигнат. Сега, за да вляза малко повече подробности, първо да кажа, надявам се да помогна на всеки. Това са някои от каналите, които сме правили, помагали по маркетинга, по каналите и така нататък. Така че ще дадем общо взето опит от това как сме правили гледания и други неща по тези канали. И маркетинг изобщо по тези канали. Така. Сега минаваме към това какво е монтажа. Питах ChatGPT и питах Google какво е видеомонтажа, така че да ви покажа какво имам предвид. Тук ChatGPT ми каза: видеомонтажа е техническия и творчески процес на обработка на вече заснет материал, при който суровите кадри се изрязват, подреждат, почистват и оформят в завършено видео. Така, какво ми каза Google? Видеомонтажът е процес на подбор, подреждане и обработка на видеозаписи, аудио и ефекти за създаване на завършен продукт. Той включва рязане, коригиране, добавяне на преходи, озвучаване с цел да се предаде определена емоция и история или послание. Така, с цел да се предаде определена емоция, история и послание. Това е ключова част от постпродукцията, която придава професионален вид на всяко видео. Така, ето основни аспекти в видеомонтажа. Много е важно сега това, гледайте. Процес включва така слагане на сурови кадри, тяхното подреждане. Суров кадър, за който не знае, това е кадър, който излиза от камерата, без изрязване, там където всеки кадър, колкото и професионален видеограф да сте, ще има места, където се клати кадъра, ще има места, където камерата сочи към земята, защото просто няма как. Особено когато снимате влог, това е жив процес и просто няма как. Това не е филм, да кажете пускай камера и те да изсценират сцената. Не, това е влог. Това е, ще има места, където ще реже. Няма как. Така. Както казах, включва импортиране на сурови кадри, тяхното подреждане в логическа последователност, добавяне на звуци, ефекти и текстови елементи. Цел. Това е много важно. Целта е да се подобри качеството на заснетите материали, като се направи видеото по-ангажиращо и въздействащо за аудиторията. Надолу няма да чета, защото е малко по-вече ненужно, но като се направи видеото по-ангажиращо и въздействащо за аудиторията. Тоест, монтаж е просто усилвател. Така ще го обяснявам се. Най-важното нещо в едно видео е структурата, идеята и целта на видеото и общо взето клипчето, което се прави, реклама ли ще и така нататък. Много хора бягат от това нещо и общо взето неглижират структурата, идеята и целта на видеото, а гледат монтажа. И сега ще я кажа. Монтажа е усилвател. Много хора, това ще го дам после с един пример с един апартамент. Какво има предвид? Много хора стартират канал и казват: нямам добри едитори, тук съм го написал, а в същото време снимат безсмислено съдържание, разкъсани истории, нямат ясна цел, нямат структура, нямат послание. Това е най-грешното нещо. Много хора разчитат, че монтажиста ще му пратиш едни кадри и той ще направи някаква магия от тях. Монтажиста, идеята е ти вече да си имаш някаква цел. Тоест, ти имаш целта този канал да го развиваш, да я знам. Ти имаш магазин за плочки, правиш плочки, монтираш плочки. Искаш да имаш повече клиенти. На теб това ти е целта. Добре, тогава какви видеа да снимам? Какво целя? Как ще ги измеря дали тия видеа работят добре? Гледанията не са единствения измерител. Измерител може да е дали получавате повече заявки, дали вече като пуснете флаери повече хора ви звънят обратно. Ще говоря в друго видео цялостно за органичния маркетинг. Аз съм говорил малко по-назад в едно от видеята, които записах днеска. Може да, като разберете още малко повече за монтажа и къде се бъркат нещата, после може да видите и другото, ако не сте го гледали, да ви допомогне. Но да, много хора общо взето нямат идея какво искат от този канал. Нямат идея какво измерват, къде искат да прогресират. Това е все едно
да отидете на един фитнес треньор и да му кажете направи ми много добра фитнес тренировка. Без да му казвате за къде е тая фитнес тренировка. Какво искате да стане от тази фитнес тренировка. Какъв искате да бъдете, нали, заради тези фитнес тренировки. Спринтьор ли? Сумо играч ли? Уейтлифтър ли? Тоест щангист. Бодибилдър ли? Нали? Той човек е усилвател. Той ще ви помогне, нали, да ви изгради общо взето нещата на база на това, което искате. Тоест, на вас реално ви трябва маркетинг стратегия, не монтаж. Да, монтаж може да ви трябва последствие, нали, за видео за снимане и така нататък, но реално на вас ви трябва маркетинг стратегия. И сега ще дам един прост пример. Така. Ако един човек има апартамент, говорим за стар апартамент, някакъв апартамент, който общо взето, нали, е за ремонт. Този човек иска да изкара пари. Така. Този човек не трябва да отива при майстор и да пита майстора: кажи ми как да го направя, за да изкарам пари. Майстора е човек, който ще ремонтира апартамента, но той иска план. Той иска да знае. Искам този апартамент да стане луксозен. Искам да има черни стени. Искам да, като влезеш, да свети LED. Искам като вляза банята да е бяла. Да е с сини стени. Измислям си някакви такива неща. Когато казах по-горе, това е най-важната част. Ти искаш пари от това нещо. Нали? Ти искаш да изкараш някакви пари от този апартамент. Каква доходност ще правиш, ти трябва да се консултираш с някой, който разбира от това нещо. В този случай може би брокер ще е човека или консултант някакъв там за имоти, за приходи, не знам има ли такава професия. Или някакъв друг човек, който ти обясни да ти сметне как да го ремонтираш спрямо целта ти, т.е. някакъв инженер, който продава имоти. Примерно. Какво има пред? Ти отиваш и казваш: аз искам да изкарвам пари. Ама колко пари искаш да изкарваш? Това ще определи целта. Дали този апартамент ще го правиш за отдаване под наем, дали ще го правиш за... Да я знам, мога да го правиш, ако е там на някакъв партер, да го правиш на кафе, може да го правиш на гараж, ако влизат коли, измислям си. Може да го правиш на работилница, може да го правиш на офис. Нали, на теб ти трябва някакъв консултант, който да дойде и да те консултира според твоите цели. Ти какво да го правиш този апартамент и как да го направиш, т.е. как да минеш целият процес. И това е целият бъг, който според мен има в момента в много от местата, че хората искат монтажиста общо взето да направи някакви чудеса с нещата, които те нямат идея за какво ги правят. Тоест някой снима някакви видеа, някой ги монтира, общо взето той човек иска примерно той плочкаджия иска да си докара клиенти за плочките, обаче снима някакви пълни безумици, дето нямат нищо общо и са супер нелогични. Монтажиста той ще ги монтира, ще ги направи уникални, нали, може да ги направи много красиви видеята, много готини музички и това. Обаче ако целта, идеята и как е структурирана идеята, това не трябва да реално да касае толкова много монтажиста. Да, монтажиста помага. Той има, нали, финален избор, коя примерно тъжна песен да избере, коя важна песен, коя импресивна песен да избере, какви цветове да подбере и така нататък, горе-долу, нали? Но той трябва да има посока. Примерно, аз искам апартаментът да е черен, би било релевантно аз искам клипчето да предава тъжна емоция. Нали? Примерно, тъжна емоция. Това означава, нали, тъжна песен. Тоест, тъжната песен е, нали, вече финално той ще избере монтажиста, но трябва да имате посока. Трябва да имате посока и много хора общото, според мен им липсва маркетинг стратегия, която им трябва. Какво да снимат, как да снимат, как да бъде подредено, кога да го снимат, защо да го снимат, къде да го снимат, на каква тема, да имат ли гости, да нямат ли гости, какво да казват, какво да не казват.
Според мен това всичко опира до маркетинг стратегията, която или те трябва да се я направят добре и да се я следват, или това изискване от при монтаж това нещо да бъде свършено. Според мен просто става една крива топка, която не е ясно на къде отива. Нали? Натам ли, на къде, какво означава просто самото дефиниране. Какво е хубаво, да дефинираме къде искаш да отидеш, е най-важното нещо. И ако не може да намерите как да стигнете до там, нали, единият вариант е просто да се опитвате, докато не намерите решение. Втория вариант е да се консултирате с някой, който може да ви помогне с това нещо. Надявам се този канал да помогне на повечето хора с това да имат някакви по-ясни цели, защо правят органичен маркетинг. И да, нали, надявам се да помогна. Отдолу може да пишете коментари. Ще гледам да отговоря на коментарите, които са смислени. Също така в description ще остане някакви неща други, които могат да ви помогнат, така че отворете, погледнете, вижте с кого може да помогнат. Така че това е. Цел, гледане ли е? Какви са целите? Трябва да имате план. Трябва да имате план какво се снима, как се снима, защо се снима, как се монтира. Не всичко е... Монтажа е важен, монтажа е усилвател, но примерно ако снимате подкаст с ужасно гаден микрофон и ужасно гадна картина, всичко шуми, бръмчи и така нататък, нали, това не е добре. Това ще повлияе негативно. Обаче това е при монтажа. Ако историята е силна, и ще дам един пример, има на 100% сте намерили такива стари записи. При нас вчера намерих един много стар запис на човек, психолог, който разказва една теория за психологията. Няма да навлизам в повече подробности, защото идеята е просто да ме разберете като принцип, не да се фокусирате върху нали, психология. Идеята е, ето, стар запис, сниман на гадна касета и така нататък на важен човек. Аз съм по-склонен да го изгледам, защото съдържанието, блупринта, плана, идеята, целта са интересни. Монтажа със сигурност много по-добре би било, ако го чувах добре, ако има си субтитри, които да гледам, да разбирам. Да кажем, да има направено музика, която да допада на сцената, за да може реално, нали, все пак, колкото и да смятаме, че имаме собствено мнение, според мен мозъка пак доста често на контролира, т.е. дори да не се усещаме, нали, важно е да има хубава музика, за да може човека просто да гледа меко, гладко съдържанието и да върви интересно за него подсъзнателно. Дори не го осъзнавате, но, нали, то вървейки интересно ще ви е добре, но това е работа вече у монтажиста да го усили. Обаче, ако вие имате кофти план, няма как монтажиста да го направи и да го усили. Тоест, ще дам един пример. Само секунда да отворим, да добавя емоджита. Само момент, къде са? Къде са емоджита, бе? Аре, бе. Някъде тук, more shapes, frames. Ето. Така, вие имате някакъв пикап. Ето, слагам, вие имате пикап. Вие искате този пикап да го направите, да отидете на състезание с него. За примерно Drag Race. Така. Примерно ще сложа дрифт. За хората, които не са запознати, нали, там това се прави с леки коли, които са парзалят на страни. Няма как вие да отидете при един монтажист реално и да му кажете, нали,
здрасти, така и така, аз имам общо взето този пикап и искам да го направиш да състезавам на състезание с леки коли. Той монтажиста може да го усили. Може да го направи, нали, примерно окей, ще помисли, ще го снижи, ще направи някакви неща, които той да се доближава до това нещо. Обаче няма как да го направи да фитва там. То просто не става. И това е цялата идея. Ако на вас ви трябва цел, на вас ви трябва маркетинг човек, който да анализира, да мисли над стратегията и така нататък. Това може да сте вие, може и да е външно лице. Надявам се с тия видеа, пак казвам, да помагам с тази идея да погледнете над маркетинг целта ви и да помислите какво съдържание да правите и как да го правите. Това е. За още съвети последвайте канала или ако искате гледате видеото, което общото обяснявам още маркетинг неща в канала, така че да, видеото, което обяснявам още неща ще е на екрана, цъкайте, гледайте го и така е. Чао!